Нерви. Играй. Thank you.
эта мрежа. Там, где ты солнце. Вставай, Слави! Субтитры сделал DimaTorzok.
Браво, Слави! Паскоко. Играй! Илья. Thank you.
Але си скай топката, бе. Сам! Може ли само ние на мрежата, че ми дърпат с телефона? Мерси. Две минути още. Да, я всичко. Да, то там го има. Аре, тишка, бе! 4.13. Там с 15 минути ще се вмика назад. Точно пред. 4.13. Не, тук на мрежа. Са 4.50.